номер 11 в адвент календарите. И нека да видим какво ще ни се падне. Според мен е пак като легото на Скай. Аз искам да видя. Какво видя? Аз знам на кое кученце. Коя кученце? Роки. Дай да видим. Ето ми го зелена. Роки. Как се видя? Аз специалист. И аз знам, че. Що ти казва? Не ти казва. Още не сме построили скайп, ама няма време. Домашни училище. Домашни училище. Дайте да го видим това Роки. Ще ви покажем построение, ама да видим кога. Скай и Роки имаме вече. Дали нещо видях? Номер 11. Подреди играчки, които да дарим на деца в нужда. Добре? Добре. Трябва да изберете играчки, които вече не играете с тях, за да ги подариме. Защото дядо Коледа, като ви донесе новите и няма да има място, подбереме бебешките, които вече са за бебета. Да, бебешки да ги подарим. Моето бебешко. Добре. Ама пещото играчката не. Ти си играеш още. Те са ни колекция. Като магнитите ми. Да. Добре. Това няма да ги дам. Защото си носи. Хайде да ви. Сега си ще отваряш това. Ти си първа днес. 11. Ето това. Ето. Да ти помогна. Не съм видяла. Давай. Обувки. Какво е? Пистолет. Пистолет? Сешуар. Пистолет. Барби пистолета. Сега. Майто. Сега, Анджи. Имахните бомбони. Мамо, дай ми. И номер 11. Сега ще бъде някакъв аксесуар, защото в миналото видео ми се падна количка. Така че не можем да оставим количка без аксесуар. Да, аксесуар. Дай да го видим. Не знам как се нарича. Еми пак е такова. За новата кола, тип която беше на номер 10. Ето. Можете да гледате миналото ни видео. Ако искате. Не искате много. И е много трудно бе. Вериги за сняг. Може и отзад да го сложим. Ще бъде малко по-тъп. Да, иначе може отзад. Приятели, ако ви харесало това видео, оставете по един лайк, абонирайте се за нашия канал и весели празници!